Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Михаил Николов ни връща назад в годините към участието на Валентино Роси в тестове с автомобила на Ферари. Дали наистина има реална информация относно представянето му тогава и дали имаше истински шанс той да бъде пилот във Формула 1? Истината е, че действително факт е, че той направи доста успешни тестове с Ферари. Роси беше много по-млад в един коренно различен етап от развитието на кариерата си и живота си и много сериозно се говореше, това беше още в епохата на Шумахер, много сериозно се говореше, че той може да повтори кариерата на един Джон Съртис, примерно, и да премине от състезанията в MotoGP, две колела на четири колела и да се бори отново за спечелване на световната титла. Честно казано, не помня точните резултати, които той постигаше в тестовете, но бяха доста добри. Онова, което имаше тогава като информация от страна на Ферари, беше, че те бяха готови да работят с него, така че той да стигне наистина една много по-добра форма в използването на техниката в Формула 1. Изобщо да стане една от звездите в този спорт. Но имаше и много трудности, свързани спонсори, свързани с трансформация на карането, с самото му желание и в някаква степен си мисля, че онова, което си спомням от тогава е, че той беше готов, но не съвсем да поеме риска да влезе във Формула 1, защото тогава беше на върха на славата си в състезанията с мотоциклети, а трябваше да започне от едно съвсем различно ниво в автомобилния спорт. Но имаше сериозни така коментари, съмнения, че той може действително да избере тази посока. Мисля си, че беше посъветван да остане в моторите, за добро или за лошо, да постигне и още успехи тогава. Така че Роси имаше реален шанс да стане пилот в Формула 1 и щеше да бъде много интересно, защото така реално преди него Майк Хелот, за когато сме писали в списанието подробно, така е последния изявен мотоциклетен състезател, който влиза в формулата, и то на високо ниво говорим, е сериозен пилот. И Роси щеше да е голяма звезда, голямо събитие. Сега, дали Ферари тогава нямаха и толкова добри връзки с по-малките отбори, за да може, примерно, да премине както през Алфа Ромео или през Хас в момента, за да стигне до формулата, но той самия не беше убеден, че това е по-добрата перспектива и може би се справо, защото си остава легенда в мотоциклетния спорт. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.